Дами и господа, добро утро! Не знам дали ме виждате. Реших да се предизвикам и да започна да водя седнала. Добро утро на всички! Казвам се Елица Молов и съм ваш домакин днес. Аз съм директор иновации и инкубация в София Тех Парк, а вие сте на 24-то издание на нашата нетворкинг закуска на тема Health and Wellness. А днес ще говорим за една тема, която все повече се преплита с технологиите, данните и иновациите. Ще видим как бизнесът работи заедно, за да ни помогне да живеем по-здравословно и по-оптимално. Защо аз съм днес на този стол? Защото той има много общо с темата, която ние днес засягаме. Това е продукт на една стартираща компания, която идва от Враца. Казва се Столето. И какво прави Столето с нас? Кара ни да стоим изправени. Този стол всъщност вие може да го видите в тяхната експозона, която се намира в този коридор, малко по-надолу, близо до една телефонна кабинка. Там има 3 варианта на столовете, които те произвеждат. И отделно от това те имат и детска серия, имат и бар столове, така че е доста интересно. Искам да ви кажа, че в момента, скъпи дами и господа, те произвеждат, т.е. са в подготовка на произвеждане на един стол, който много ще се хареса на дамите. Аз миналия път споменах за него на предишното издание. Седиш и така, както се казва в Северозапада, люшкаш се, клатиш се и всъщност, докато се клатиш, изразходваш калории. И какво се случва, когато изразходваме калории повече, отколкото сме погълнали? Отслабваме. Така че, дами и господа, това е техният нов продукт, който ще бъде пилотиран на пазара и много се радвам, че имам удоволствието да споделя за това с вас, защото те са част от нашата екосистема под една или друга форма. И повече за тях може да видите, аз съм донесла ето тази табелка. Ето ще оставя на бара в дясно, после може да се запознаете с тях. Ако искате контакт с основателя, аз после мога да го дам. И така, връщам се обратно на нашата нетворкинг закуска и какво предстои да се случи днес. Днес имаме презентационен панел от 4 компании, които ще разкажат интересни и полезни неща, които са свързани с тематиката за здравето и уелнеса. Това как да живеем по-здравословно, какво внимание да си обърнем. И съответно всяка презентация, която ще видите днес на сцената, има точно определено време. Тези, които идват за първи път, знаят, че ние сме едни страшни хора, които засичат точно 5 минути и винаги прекъсваме, когато времето изтече. Така че, скъпи презентатори, внимавайте как презентирате, защото ние сме гейткипъри и когато ви остане 1 минута, ще виждате ето тази табела. Остава 1 минута. Да, тя е нова. Нова е, защото имах време за творчество и си викам, стига съм ги писала тия табели на ръка, хората ще ми се смеят, в технологичен парк сме, така, нали, може би трябва да измислим нещо и по линия на дигитализацията, но както и да е. Като преди да ви остане 1 минута, ще ви дадем знак, след което на 5-та минута прекъсваме. Важно уточнение е, че няма време за въпроси, скъпи дами и господа. Ако искате да зададете конкретен въпрос, то моля ви това да го направите по време на нетворкинг частта, която обещавам да бъде много бърза, защото ще имаме време 4 презентации по 5 минути са 20, плюс още 2 минути за самореклама на София Тех Парк и какво предстои като интересни събития през месец април. И ви отпускам да можете да си говорите с хората. Нещо много важно, днес за първи път и ние като една стартираща компания направихме иновация в нетворкинг закуската. За първи път от 24 издания имаме и експозона. Какво значи това? Сложихме пространство, където компании, които не са на сцената, но все пак са интересни, имат възможност да разкажат на хората, които са дошли да видят какво се случва в София Тех Парк, повече за себе си. Така че, скъпи дами и господа, каня ви, когато приключим с презентационната част и преди да започнете да си говорите с интересни хора, защото тук съм сигурна, че има много такива, разгледайте щандовете, вижте какво правят компаниите, част от тези компании са част от нашата инкубационна програма, която насърчава развитието на стартиращи бизнеси, така че можете да ги видите, да ги разпитате и разбира се, днес нямаме право на продажби, защото все пак е експо, но да влезете на сайта им и да си напазарувате от тях или да си поръчате услуга за поне $1000, за да ги насърчите. Да.
Компаниите, които днес презентират на щанд, това са Ramos Labs, Monvi, Analyze This, Innerlift, Priskin, NM Genomics и CMIC. Така че може да ги видите, те са много интересни, много готини и можете да се запознаете с тях на живо и, както се казва, в повечето случаи там са основателите на компаниите, т.е. хора, които вземат решения. И за да не губя повече време от презентационната част, искам да започнем с една много интересна презентация, която всъщност идва директно, топла от нашия лабораторен комплекс. Ще започнем с една презентация на София Tech Labs. Станчо, обещавам, няма да те каня тук това нещо да го тестваш. Затова ще помоля един силен мъж. Я да видим кои са силните мъже в тази зала. Няма силни мъже. Да се пренесе този стол и там. Много благодаря. Много си силен, моля аплодисменти за Ники. Всъщност Ники е един от презентаторите. Започваме с София Tech Labs и презентация на това какво правят те. Всъщност ще чуете по-обобщена презентация за нашия биофарма комплекс, които всъщност развиват високотехнологична лабораторна инфраструктура, която подпомага учени и бизнес проекти. Фокуса им е върху това да свързва научните изследвания с реални индустриални приложения. И за това какво всъщност правят те, ще научите от Станислав Дерменджиев. Стани, заповядай на сцената. Благодаря. Благодаря на колегите за възможността да разкажем малко за София Tech Labs и да споделим как може това да ви е полезно. Какво е София Tech Labs? Това е малкият нърди брат на София Tech Park. Намира се отсреща комплекс от 11 високотехнологични лаборатории, които то е обединение на София Tech Park, Софийския и технически университет. Ние даваме инфраструктурата, те дават научната експертиза. В тези лаборатории те не се занимават с някаква фундаментална наука, нови научни открития или пък диагностична лаборатория като колегите от Рамос. Те се занимават с приложена наука. Такава в помощ на българските предприемачи и българските бизнеси. Какво представлява тая фундаментална наука? Сега ще се опитам да ви разкажа с една такава, тя е измислена, но силно вдъхновена от истински истории в лабораторията. Така че клик. Така, запознайте се с Ана. Ана е родом от малко българско градче в Политена Рила. Тя е израснала с историите за лековитата рилска вода от тия езера, как заздравява кожата, как лекува рани, как бабите, които са се къпали, те изглеждат по-млади. Минават години, Ана завършва, не знам, микробиология, микробиология. И като част от дипломната си работа, тя всъщност взима проба от тази вода и открива, че вътре има едни микроалги, микроскопични водорасли, които отделят съединения, които може би имат нещо общо с този ефект. Така, Ана обаче е предприемчив млад човек. Тя няма обаче дълбоката експертиза как това нещо да го превърне в някакъв продукт, в нещо полезно. Има просто идеята, че това ще стане една страхотна медицинска козметика. Ана обаче знае за София Tech Labs. Клик, моля. Ана се свързва с нас и ние я насочваме към колегите от лабораторията по извличане и синтез на биоактивни съединения, където те всъщност идентифицират точните съединения и успяват да ги извлекат от тези микроалги, от тези микроводорасли и я снабдяват с есенцията, това, което е хубавото, което създава този лековития момент. Тя вече разполага с материала, разполага и с методика как да си го набави. Клик, моля. След това тя може да отиде в нашата лаборатория по разработване на козметични и фармацевтични форми, където с тази есенция колегите ще й помогнат тя да формулира вече продукт, нещо приложимо. Кремове, маски, серуми, нещо, което да е от истинска полза на крайния потребител. Те ще й помогнат да избере метод на производство, доставчици на суровини и така нататък. Тя вече ще се здобие с нещо приложено, с продукт. След това Ана, клик, моля,
трябва да изпробва ефекта. Всъщност може да отиде при колегите от лабораторията за изследване на биоактивност и токсичност и да тества този продукт върху реални човешки клетки, да провери дали няма някакви непредвидени взаимодействия, дали не гние, дали не хваща някакви бактерии това нещо. Разбира се, изпробва го и всичко е наред. Клик, моля. Така, и вече Ана разполага с чиста концепция, с ясен план и разбира се с нейния си собствен бизнес нюх и с готов продукт. Алгарила. Тя може да връхлети пазара, да стане дисруптор, да промени медицинската козметика изцяло. Ако не разполагаш с техническата експертиза на нашия лабораторен комплекс, това може да отнеме години, може даже въобще да не се случи, но ето я тук. Клик още веднъж. Към края сме. Така, освен биофарма комплекса, за който ви разказах, имаме още 11 лаборатории в ИКТ, мехатроника и биотехнологии, още много услуги и синергии от тях. Ще ви разкажа повече като се видим. Така че, ако искате вашата история да е тази на Ана, клик, свържете се с нас, нека да поговорим и да го измислим заедно. Благодаря ви! Ана, стани, Ана. Ана звучи много, много интересно и много вдъхновяващо. Благодаря ти. Значи, скъпи дами и господа, не знам дали случайно това беше Салгайто или не, но тук сред нас имаме една стартираща компания от кохортата на София Tech Park, които всъщност се занимават с иновативен продукт по линия на Алгайто. Даже седят на втория ред, може да ги не така че зеленото алгаето може би е съчетано и в твоят аутфит днес, така че дами и господа, търсете зеленият цвят, той е котво за лабораториите. Благодаря ти, Стани. И аз ви благодаря. Така, дами и господа, след като разбрахме какви са възможностите на нашия лабораторен комплекс и това как ние да се възползваме от тях, искам да премина към по-практическата част или това как ние от наука може да направим бизнес. Следващата компания, която ще разкаже какво прави, е Nutrigen. И тя работи в сферата на нутрогеномиката, използвайки ДНК анализи за създаване на персонални хранителни режими. Тя подпомага хората да вземат по-информирани решения за здравето си на база на генетичния си профил. А нашият лектор днес е Борис Колев. Боби, заповядай. Проба. Клик ли е вълшебната думичка или... Добре. Освен клик, тъй като ние сме хора, които обичат предизвикателствата, имаш клика. Да. Добре. Напред и назад. Ти си. Здравейте на всички. Сега ще пробвам. Трудна работа. Част от вас ме познават от IT сферата, но всъщност малко от вас знаят, че съм съосновател на една от първите компании в България, която се занимава специфично с нутригеномика и нутригенетика. И да, не обръщате внимание на шрифта, не проработи, така че техническите проблеми днеска колегите са сложили някакъв много странен шрифт, който не излиза тук. Ние сме всъщност една от първите компании, които се занимаваме с това нещо в България. Мисля, че 2014 стартирахме, като първия продукт, първото генетично изследване, което продавахме, беше 2016 и затова сега си бориме 10 години, въпреки че беше основана по-рано. Това, което ние направихме преди години, беше, че повярвахме в идеята, че нутригеномиката и генетичните изследвания, особено свързани с диета, хранене и спорт, могат да помогнат на един човек да живее по-добре и да си прецизира начина на живот, начина на хранене, базиран на своите гени, които науката за последните 10 години все повече анализира и все по-точно знае кой гени, кои мутации, кои връзки между тях, за какво отговарят. И ние започнахме доста отдавна. Към момента не съм сигурен на пазара като пазарен дял как стоим точно, но идеята ни е да помагаме на хората и всъщност всеки един клиент да си тръгва с много ясен план, целеви план, свързан с отговор, който той има, свързан с своите цели, базиран на генетиката. Тоест, това, което правим за разлика от голяма част от лабораториите, е, че всъщност нашия процес не е просто самото изследване. Изследването е около 15% от процеса. Първо клиентът идва и започва с предварителна генетична консултация с лекар, на който разказва всъщност
как живее, какви са му целите, какви проблеми има евентуално, какви идеи има за живота си, какво му е нивото на стрес, къде живее, и по този начин ние му предлагаме най-доброто изследване от нашото портфолио, които са над 20 изследвания в различни пакети от гени, такива генетични панели, след което се прави самото изследване. Оттам идва доклад, който на практика преди да стигне до клиента, бива анализиран от нашите лекари, след което клиента идва на консултация с лекар-генетик, който му разчита това изследване, защото за разлика от повечето лаборатории, които може да си направите на много ниска цена в чужбина, ви пристига един PDF и оттам нататък се оправяте сами. И всъщност голяма част от клиентите, които идват при нас, идват с такива изследвания от други лаборатории и казват, тук може ли да ми го разчетете, защото нищо не разбирам. И всъщност нашия процес стига до там, след тази консултация, клиента да си тръгне с резюме, базирано на това какво е открило изследването, какво е разбирането на лекарите, свалената анамнеза, свързана с това дали клиента има конкретни заболявания или проблеми, и с конкретни цели, свързани с начина му на живот, начина на хранене, стрес и така нататък. Това са само част от нашите панели. В общи линии ние ги разделяме на лайфстайл, такива, които са свързани с превенция и лайфстайл, и диагностика, които са малко по-сложни. Там по-често идват клиенти, които са препоръчани от лекар, който вече е диагностицирал някакъв вид начално заболяване или рискове. И всъщност това, върху което работим вече няколко години, което буквално сега пускаме на пазара. Това е продукт, който кръстихме NGen. N трябва да е по-малко тук свързано с от математиката. Знаете, N значи всяко, за всеки ген. Това ни е пълно генетично секвениране, което не само правим с една от най-големите лаборатории в света, която, за съжаление, не е в България, но успяхме да достигнем доклад от над 3060 страници. Тук липсва една нула. Тоест всеки един от вас идва, накрая получава доклад от над 3000 страници с всеки ген, който науката към момента е анализирала и има добро ниво на проценти на сигурност за какво означава. И тъй като не всеки може да прочете 3000 страници, и това е абсолютно безполезен документ, всъщност направихме мобилно приложение с изкуствен интелект, който на практика може да ви даде отговорите, свързани с изследването и конкретни проблеми, които имате, или въпроси, или свързани с вашите цели. Мисля, че до около месец и нещо и приложението ще бъде онлайн. Вече имаме над 20 клиента, които си получиха, за съжаление към момента, само PDF огромния, но това ни е последният продукт, който правим, и така продължаваме да иновираме. Надявам се аз съм тук още около час и половина, ако някой има въпроси, да ви разкажа, и това е от мен. Благодаря. Ние с Боби Колев се познаваме доста отдавна. Даже сме в един период от нашите животи сме работили заедно, бюро до бюро. Но другата тайна, която вие не знаете в тази зала, е, че Боби Колев е част от нашия менторски екип, който подпомага стартиращите компании на София Тех Парк. Така че, Боби, благодаря ти. Дами и господа, ако имате нужда от неговата експертиза, може да го намерите след презентациите. И така продължаваме напред. Дами и господа, много интересни компании имаме днес, които са свързани с генетиката. Това, което представи Боби, е само една от компаниите, които могат днес да ви разкажат по-в детайл как можете и защо да си направите изследвания, които са на базата на вашите гени. Другата компания, която всъщност днес е сред нас, това са NM Genomics в лицето на Евгений. Евгений, моля те, повей на нашата публика. Ето едно повяване на публиката. И разбира се, лаборатории Рамос, но за тях ще чуете от тази сцена повече какво правят, и не само там, по линия на геномиката, но доста повече и интересни неща. Продължаваме с бързи темпове към следващата наша трета презентация, която всъщност свързва изкуствен интелект с геномиката. Това е всъщност епигенетичните данни, извинявам се, за да оцени биологичната възраст и здравословното състояние на нашия организъм. Решенията, които предоставя Epix AI, са персонализирани препоръки за за по-добро здраве и превенция. И какво всъщност правят те в детайл, ще чуете от техния изпълнителен директор Николай Васев. Ники, заповядай на сцената. Силният мъж!
Здравейте! Изключително приятно ми е да съм с вас тази сутрин. Много се радвам, че Тех Парка доказва своята компетенция в това да създава условия за развитието на българския бизнес и с такива инициативи. И много се радвам с вас да споделя това, което нашата компания предлага вече на българския пазар от миналия октомври, като първата компания в България за епигенетични анализи. Всички знаем, че в клетките си носим мутации, които ни правят предразположени към болести, свързани с стареенето. Но тези могат да останат неактивни до края на живота ви. Така че въпросът е дали те се активират или си остават неактивни, с което не ви притесняват. Този въпрос решаваме в нашата компания. Ние правим, както колегите от Nutrigen, цялостно геномно секвениране, което е базирано върху кръвен тест, но върху цялостното геномно секвениране ние налагаме и биохимията, която е отговорна за включването или изключването на тези гени. С други думи, дали тези мутации, които могат да ви донесат болести, свързани с стареенето, дали се активират или не. Това, което нашите клиенти получават, е измерване на биологичната възраст, рискът от болести, свързани с стареенето, и ние доставяме този продукт в колаборация с превентивни и longevity клиники. Как работи Client Journey-то? Ние взимаме ваша проба и я секвенираме. На базата на това подготвяме вашите персонализирани протоколи за превенция на болести, свързани с стареенето, и оттам нататък ви предаваме към нашите партньори в превентивните клиники, за да могат те да ви обяснят какъв е най-добрият медицински подход, за да минимализирате, за да редуцирате рисковете от болести, свързани с стареенето. Защото, както Боби каза, обикновено това, което получавате, е просто един PDF и никой не може да го прочете, оставят ви в една много трудна ситуация, която ние се опитваме да решим. Когато говорим за биологична възраст, това, което имаме предвид, е действителното състояние на вашите клетки и тъкани. На каква възраст са, което е силно повлияно от вашия начин на живот. Колкото по-добър е начин на живот, толкова по-ниска е биологичната възраст, толкова по-малък е риска от болести, свързани с стареенето. В допълнение към това показваме и най-високите рискове в 4 домейна на човешкото здраве: сърдечно-съдови заболявания, метаболитни заболявания, невродегенеративни и онкологични такива. И тук ще видите и как ние показваме тяхната активация. Как вашия начин на живот допринася за това тези мутации да се включат или да се изключат. В допълнение към това показваме и даваме и фармакогенетичния профил. Понеже изследваме целия ви геном, можем да видим дали носите мутации, които могат да ви дадат негативна реакция на лекарства, свързани с болести във вашия рисков профил. Така че ако развиете тези болести, да знаете кои лекарства да взимате и кои да избягвате. Има много мутации в човешкото тяло, които водят до неправилно процесиране на лекарства, което означава, че не просто не лекувате болестта, ами натрупвате тези лекарства в тялото си, те стават токсични и създавате допълнителен проблем. С тази информация можете да го избегнете. Ние също произвеждаме ап, в който може да видите както резултатите от вашето изследване, биологичната възраст, болестите, към които имате предиспозиция, така и дневен Rate of Biological Aging, който е свързан с информация от преносими устройства, вашата геолокация, начина, по който вашия лайфстайл и експозомата, условията около вас, забързват или забавят биологичното стареене. Ние влизаме между две индустрии с милиони юзери, генетични компании за тестване, превентивни клиники и комбинираме това в една услуга. Не правим еднократни изследвания. Епигенетичният ви профил е флексибилен на начина на живот, така че можем да проверим биологичната възраст и риска след време. Клиентите ни получават цялата си информация и, както казах, ще получите резултатите си от клиницист, който може да ги обясни адекватно. Имаме много валидация от външни източници, таргетираме най-вече физически активни хора и хора, които наистина се притесняват от здравето си, и просто ще ви кажа, че имаме страхотен екип. Мисля, че тази дама тук много хора я познават. Водещия експерт по епигенетика в България, професор Милена Георгиева, чиято мечта аз имам привилегията да реализирам с тази компания. Много ви благодаря за времето и ще остана тук за вашите въпроси. Много ти благодаря, Ники. Заповядай. И сега, с бързи темпове, преминаваме към следващия презентатор. Когато мислихме темата за днешната закуска, заедно с екип събития, казахме си, искаме да направим тема за здравето.
И всъщност знаете ли колко много неща се случиха след това? Като си казахме, че искаме да имаме тема за здравето, ами защо не направим и месеца на здравето? И месец март условно си го нарекохме, че ще бъде месец на здравето, като стартирахме една кампания, че всеки трябва да може да се изследва, когато му е удобно, и всъщност лабораторията може да бъде буквално под носа ти в офиса. И една компания, която така прегърна идеята, бяха лаборатории Рамос, които казаха: супер, ще направим с вас този ден на здравето. И всъщност в началото на месец март заедно с тях стартирахме тази инициатива. И те бяха в кампуса ни в рамките на един ден за всеки, който иска да си направи изследване. А днес отново тук с нас, за да ни разкажат малко повече какво правят и да се запознаете с тях по-отблизо. Като в лаборатории Рамос те са с над 300 пункта в България и са сред лидерите в лабораторната диагностика с модерна апаратура и бързи резултати. Мисията им да направят качествената диагностика достъпна и навременна за всички. Искам да поканя на сцената Моника Милдова, която ще ви разкаже малко повече какво прави лаборатория Рамос. Моля, аплодисменти! Здравейте и от мен. Аз съм Моника, част от търговския екип на лабораторията. Радвам се да съм тук с вас тази сутрин. Сега ще ви представим не само лабораторията, а и други дейности, които всъщност са част от Рамос. Сега самостоятелната медико-диагностична лаборатория Рамос е най-голямата лаборатория в България. Оборудвана е с последно поколение модерна и надежна апаратура. Гарантираме висока прецизност на получените резултати, тъй като работим с консумативи от утвърдени производители в напълно автоматизирани системи с прецизен софтуерен контрол. Като лабораторията е създадена на 11 септември 2001 година от двама служители – лекар и лаборант, с основната идея да са близо до лекарите и пациентите и да са в изцяло тяхна услуга. Днес лабораторията има над 1500 служители в 3 държави. Като днес Рамос е лидер в лабораторната медицина в България и Република Северна Македония. Към днешна дата лаборатория Рамос разполага не с 300, а с над 400 филиала в 3 държави, като в България, Република Северна Македония и в Румъния. Във всяка една от манипулационните на Рамос се предлага на пациентите еднакво и най-високо качество на медико-диагностични изследвания. Основен във всички национални системи за външен контрол, лаборатория Рамос участва в много международни, като винаги получава отлична оценка за контролираните параметри. С помощта на квалифицирания екип и изключително съвременна и надежна апаратура, в Рамос се извършват множество медицински изследвания във всички аспекти на лабораторната медицина, включително и последно поколение генетични анализи на микроелементи и токсикология, определяне на наркотици, лекарствено монетизиране и високоспециализирани имунологични анализи. За улеснение на пациентите разполагаме с персонализиран достъп до резултатите си, които се предоставят максимално кратки срокове. За да сме още по-близо до пациентите, на над 10 години лабораторията предлага и така нареченото домашно посещение. Като предварително можете да си заявите в рамките на ден или два наш екип да дойде във вашия дом и в една спокойна среда да вземе биологичен материал, в който да се изработят тестовете, които всъщност вие имате нужда. Също така, всеки месец лабораторията предлага на пациентите в страната различни пакети с изследвания на специални цени, с които се поставя фокус върху важни показатели за сезона или се акцентира върху профилактиката на социално значими заболявания. Екипът на лабораторията неотменно следва мисията си със своята отговорна работа да бъде в полза на хората и общественото здраве. В този контекст се извършват кампании, които са посветени на здравето на най-малките, на уязвими групи и на социално значими заболявания.
момента, през месеците март и април, така, Рамос е насочен към женското здраве. Освен лабораторни тестове, от нашата портфолио е и медицинските центрове, които са в Дружба, Младост, Оборище и Дианабад. Там има много добри специалисти, които можете да направите консултация и след това в лабораторията да извършите и вашите тестове. Така, екипът на Рамос извършва още много други дейности, като провеждане на клинични изпитвания. Включително от фаза 1 има аналитична лаборатория за измерване на бионаличност на медикаменти и други такива. Също така в голямото семейство на Рамос е и многопрофилната болница за активно лечение Свети Василий Велики в град Габрово и медицинският център също в Габрово Свети Василий Велики, които са избор на висококачествена здравна грижа не само на пациентите в региона, а и в цялата страна. Част от портфолиото е и хотела, единственият 4-звезден хотел в Габрово, Свети Василий Велики, който може да бъде за тимбилдинги. Казват в национален ефир, дебатите последни 10 секунди. Давам. Мисля, че това е като цяло. Също така Таеквондо клуб Рамос, ресторантите в Корс и баровете в Младост и Дружба. Благодаря. Дами и господа, моля силни аплодисменти за Моника! Браво, Мони! Справи се чудесно. И така, дами и господа, как сте? Как се чувствате? Как е аурата? Спато? С бързи сили, дами и господа, отиваме и към последната презентация за днес, която ще бъде водена от Иглика, от Беянт. Нали така? Тя всъщност прави практическата страна на уелнеса с конкретни техники и навици. Фокусът е върху устойчиви малки промени, които водят до реални резултати в ежедневието. И сега съм много любопитна да разбера какво ще ни разкаже Иглика и каква практика ще ни направи. Защото днес нямаме само презентация, но имаме и малка практика. Като времето тук е удължено с 1 минута за 6, за да можем да имаме и време за практика. Иги, ние с тебе се разбрахме 3 минути презентация, 3 минути практика. Добре. Както казват на чист български, ти си наред. Благодаря, Ели. Здравейте! Аз съм Иглика, да, както разбрахте. Добре, много тук дейности ще се случват. И ви предлагам, ако имате нужда да станете и да скочите веднъж 2 пъти и да започнем веднага с раздвижването. Ако не искате, също е окей, може после да седнем обратно, ма скачайте. Не знам дали ме чувате, надявам се да. Добре, супер! Добре, чудесно, раздвижваме малко енергиите. И сега всъщност ще ви питам нещо, кои са основните неща, които ние сами може да правим всеки ден за себе си, преди да стигнем до всички изследвания на гени, на биологична възраст и на всякакви такива неща. Да сме щастливи! Добре, супер. Да. Да. Супер, всъщност наистина първите неща, които можем да направим за себе си, които сериозно ще повлияят всички изследвания след това, са всъщност много прости. Това са движение, хранене, дишане, спане, такива основни неща, които всички знаем, но всъщност не обръщаме достатъчно внимание. Затова сега, заедно днес, ще се надявам да ми се доверите за, както казахме, вече може би са по-малко от 2 минути. Така че няма да е дълго. Ако ми се доверявате, може да затворим очи и просто ще дишаме за 2 минути. Няма да правим нищо странно. Може да затворите очи, да изправите хубаво гърба нагоре и да сложите дясната или лявата ръка, няма значение, на корема. И да се опитате с всяко вдишване
да изпращате въздуха в корема и да го издуваме като балон. Вдишваме дълбоко, издуваме корема, издишваме и го прибираме навътре. И няколко пъти така, ако може с всяко следващо вдишване да става по-бавно вдишването и още по-бавно и продължително издишването. И усещаме как с всяко следващо може би поемаме малко повече въздух, може би става малко по-дълго издишването. И лека по лека се успокоява съзнанието, влиза малко повече кислород в тялото. Вниманието ни е само в вдишването и в продължителното издишване. Оставаме там за още 2-3 вдишвания. И след това ще променим бързината на вдишването и издишването основно. Като с издишването рязко натискаме корема навътре, така че да избута целият въздух навън. През носа издишваме и рязко бутаме корема навътре, така че да излезе целият въздух от тялото. Забавно е. Ако малко по-бързо започнем да го правим, ще започнем да се енергизираме и да събуждаме тялото. Може би първи вариант за сутрин е супер с това издишване. Още няколко пъти последно, дайте всичко от себе си за още малко енергия, освен кафето. Супер. И последно вдишваме дълбоко и издишваме хубаво целия въздух. Супер, много ви благодаря за доверието. Не знам дали усетихте ефекта. Тук сме в доста динамична среда. Но ако успеете да пробвате сами вкъщи, уверявам ви, че със всеки следващ ден ще става все по-добре и все по-бързо ще успявате да се свързвате с дишането, което всъщност е един от най-лесните варианти. Супер! Да си помагаме за дълголетието. Това е единствения автоматичен рефлекс на тялото, върху който можем да влияем. Единственият процес, който се случва без наше участие, но който всъщност можем да контролираме. И там е ключа към по-доброто качество на живот, защото по-доброто дишане и качеството на дишане директно влияе върху качеството на живот. И ние директно може да влияем върху дишането. Тук има няколко различни практики. Ако искате, може да си ги снимате и да ги проучите. Нямаме време сега за тях да ви обяснявам. Добре. И всъщност аз разработвам една апликация, която ще помага с такива подобни практики за 3 минути дишане сутрин, за 5 минути вечер преди заспиване, сериозно влияе на качеството на сън и тревожността, която основно пречи на съня. Дишането е основна практика за преодоляване на тази тревожност. И тук съм ви подготвила с по-малкия QR код един Longevity Score тест, с който може да видите директно цифрата на вашето дълголетие. Горе-долу според начина на живот може да го направите. Много ще ми помогнете с тестването на желанието за тази апликация. И да видите всъщност начина на живот, как директно влияе върху продължителността и качеството най-вече на живота. Супер, много ви благодаря. Оставам тук, ако имате още въпроси. Ще се радвам да си поговорим и да получа обратна връзка от вас. Много ви благодаря и благодаря и на София Тек Парк. Мерси. Дами и господа, вече сме в края на нашата формална част, която се състои от презентации и от практики. Благодаря много на всички наши лектори днес. Беше много интересно да чуем от първа ръка как се развива хелт темата и как вече наистина можем много бързо да се тестваме и да видим кое работи и кое за нашето тяло и всъщност как можем с прости неща
да си удължим живота. Нали, докато Иги питаше, кажете ни кои са минималните неща, с които можем, нали, реалните минимални неща от ежедневието, с които можем, нали, добре да се подготвим, за да сме по-здрави и по-дълголетни. Аз казах, нали, наспиване. И един човек от публиката каза, ама те казаха реални. И всъщност, наистина, това с наспиването поне при мен не се получава винаги. Така че много безкрайно благодаря. Искам да чуя силни аплодисменти отново за нашите прекрасни лектори. Така, дами и господа, сега е времето за София Тех Парк и това какво предстои през следващият месец април, след което ви каня да разгледате нашата експозона и да си поговорите и да пиете кафе отвън и вътре в залата. Ще обърна на английски. I will switch into English because we have a surprise for you. Yesterday we met a person who is coming just straight from Poland. And his name is Mikhail Wojtyszek. Mikhail, can you please stand up? Okay, so this is Mikhail, and he is representing the Polish ecosystem, and he is very eager to meet all the entrepreneurs, all the people who are looking for new markets and want to expand further with their deeds. So please, he will be here in the hall, and you can go and meet him in person and say what you do, and possibly he can tell you how he can help you. So, Mikhail, I guess there would be a lot of people waiting and wanting to speak with you. So welcome. And actually, is it the first time that you're here in Bulgaria? Okay. So this is not the first time, but I guess the first time in Sofia Tech Park. Okay. So my bingo didn't work. Anyway, okay. So you can, later on after the official presentation, you can stand in there still so that they can come, all the people who are interested to entering the Polish ecosystem can come and talk to you. And now I will switch in Bulgarian, Mikhail. I'm sorry. Така, уважаеми дами и господа, обръщам пак на български. Искам да ви кажа няколко интересни неща, които ще се случат през април в София Тех Парк. Но преди това искам заедно да присъстваме на премиерата на нашето официално видео за Growworking-а. Growworking е нашето споделено работно място, което се намира тук в тази сграда. Има 35 работни места и това, което е всъщност най-интересно, компании, които са част от нашата екосистема, които имат регистрирани юридически лица, могат да се възползват от работа в Coworking 6 месеца безплатно. Но това не е всичко. Получавате още. Защото ако сте стартираща компания и минете през една определена процедура, може да си взимате при нас бюро в този въпросен coworking с 50% намаление от основната му цена. Така че да имате едно много приятно място за работа на почти никакви пари. Така че, дами и господа, след това ще ви споделя и една от първите активности, която ще се случи през месец април в нашия прекрасен coworking. DJ, play the movie, please. Всяка идея започва от някъде. Но има нужда от вдъхновение. И добра среда, в която да порасне. А когато вече е реалност, да започне да постига резултати. Затова ключова е общността и изграждането на истински взаимоотношения. Някои биха довели само до разговори и обмен на идеи. Но други могат да бъдат определящи за бъдещето. И когато идеята си намери мястото, необходимото оборудване само идва при нея. И всички ще чуят за успеха. От първата мисъл до успешната реализация, всичко е тук. Growworking Space, където идеите оживяват. Трябваше зад мен в момента да има слайдове с визии, които правих вчера 3 часа, с QR кодове, които да водят към събития. Но като всяко нещо в този живот има изненади и тази сутрин колегите ми казаха, Белица, тук тази презентация, де си ни дала, не зарежда. Бели слайдове. И аз, айде.
Какво стана? И всъщност само ще ви разкажа какво предстои в София Тех Парк. Вие, скъпи мили хора, всичко, което ще чуете сега, ще получите и по мейл с събитията, които предстоят през месец април, които са от София Тех Парк. Така че първото нещо, което всъщност организираме в нашият coworking, това е една много симпатична пролетна работилница, която дойде като идея и от едни от хората, които всъщност бяха едни от първите наематели там. Това са нашите приятели от Цветни идеи. Моля, момичета, станете. Цветни идеи правят всички офиси красиви с тяхната естетика и възможността да не умъртвяваме цветята в нашите офиси. Всъщност това е ландшафтно архитектурно студио, ландшафтно студио, което се занимава с това офисите да бъдат красиви. И с тях ще правим Growing Flowers in Growworking, така че то по принцип е много затворен достъп, но ако ви е интересно да се научите как да правите хубави букети и аранжировки, това е мястото за вас. Това е първото нещо, което искам да споделя. И всъщност това е една от първите активности, която стартираме в нашия coworking. Като другата активност, която правим заедно с наши партньори, това са Office Hours. Office Hours са възможност предприемачи, които са част от нашата екосистема, да се виждат с различни организации, с които партнираме и от първа ръка да получат обратна връзка или под някаква форма напътствие как да подобрят продукта или услугата, която предлагат. Като в нашото портфолио от партньори са фонда на фондовете, партнираме с тях и те ще представят, на другата закуска ще бъдат с нас, за да представят новите инструменти, които са в връзка с подкрепа на стартиращи компании. Партнираме с Founders Institute, които също дават възможности, с които вашата компания да расте. Партнираме с няколко адвокатски дружества и по линия на интелектуална собственост, и по линия на защита на марката, така че те също са част от нашото портфолио с хора, с които партнираме и разбира се човек, който се занимава с инвестиции и дава обратна връзка как по-бързо да скелвате и как да си намирате правилните хора, които да инвестират във вас. Това са само част от хората и възможностите, които наши компании могат да използват, докато са на линия в кампуса. Това е втората инициатива. Правим един много интересен workshop в края на месец април, който е насочен към различните функции на родителите и това как те като лидери могат да бъдат по-добри родители. Събитието го правим с нашите партньори от Еготера на 29 април, като повече информация за това какво и как ще се случи, ще получите по мейл. Има много интересни събития в кампуса на София Тех Парк. Вчера рових в сайта специално, за да извада от секция събития, тъй като между другото, ако не знаете, ако се чуете какво се случва в София Тех Парк, на страницата на София Тех Парк, sofiatech.bg, може да влезете, секция събития там, слагаме всички предстоящи събития, така че са качени, може да ги видите и всъщност едно от интересните неща, които ще се случи при нас май беше на 18 април, е DevBG. Така или иначе, там може да се информирате, но ние ще ви спратим пълен списък, така че ако ви е интересно, може да се регистрирате и да заповядате на тях. Така, дами и господа, вече сме към края. Благодаря ви за това, че участвахте активно, да слушате и сега активно ще си говорите. Не забравяйте да минете през щандовете на компаниите, които са с нас днес. Беше ми безкрайно приятно да бъда и да споделя с вас тази сутрин. Искрени благодарности от екипа на София Тех Парк, че сте днес с нас. Желая ви хубав и спорен ден. До следващата нетворкинг закуска.